Здравейте, аз съм водещия София Б. И сега ще водя вашия giveaway. Точно така. Да. Ето тук са записани нещата. Ето тази много сладка чашка на Hello Kitty, която ми подарък. И да. Тук си има капаче. Защо ли обяснявам, не знам. Свикнала съм. И да започваме. Съжалявам, че се треса цялата. Добре. Първият победител е Евгений 14. Той печели интро. Следващият победител е Васил Нанков. Той печели колап. И последният победител е Маги Станева. Тя печели слайдшоу. И да, това беше моето клипче. Съжалявам, че толкова кратко. Но да, съжалявам за загубилите, които още сте тук и не съм ви извадила. Вече ви извадих. Съжалявам за загубилите и да. Това беше от мен. Вашия водещ. София Б. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре. Ако не ви е, пак дайте палец нагоре. Ако ви е харесала четката, за момичетата говоря. Момичета, ако ви е харесала четката, пишете долу в коментарите. Ако искате да направя видео как може да се направите нещо такова, но с диадема, тъй като нямам друга свободна четка. Но вие можете, ако искате, да си я направите с четка. Ето как изглежда. Аз съм си я правила, много е лесно. И да. Надявам се победителите да са го харесли и загубилите да са го харесли. Чакай, това колко пъти ще го кажа? 1200. И да. Чао!